и всъщност да изкажа благодарност към организаторите на тази конференция. Да знаете все пак на кого дължите тази конференция и тези хубави лекции. Идеята дойде от Георги Черешаров, който в момента е в Канада. Брат му беше вчера тук, днеска го няма. Тези, които работихме тук да се случи това нещо, един от тях е Митко Ненков, другия е Иван Попов, Живко Стоилов, който също не е от тук, но си е от Пловдив, и моя милост. Нямаше да се случи това, ако не бяха нашите любезни лектори. Найденов, Младен Найденов, Мими Найденова, Митко Ненков, Димитър Стоянов, някой лектор, Иван Попов. Благодаря. Да им благодарим. Ще помоля лекторите, ако може, нали, в някакъв текстова част да ми представят тези презентации на PowerPoint. Ще се постараем някакво книжне да издадем, защото много хора ми се обадиха. Няма ли да е добре с картинките, да не е само текстова? И това с PowerPoint няма да разберат нищо, предполагам. Може би някъде да сложим някаква картинка, която е по-важна, да кажем част от календара. Да, става ясно, да се онагледи, но всеки да каже сам да се прецени какво би сложил. Но няма да има толкова картинки, ще има само няколко картинки. Мисля, че не е проблем. Ще опитаме да издадем едно такова книжленце мъничко. Да благодарим и не на последно място, но на нашите тук домакини и технически изпълнители Димитър и Виктор, които в момента правят осигуриха нашата техника. Те ще ни предоставят записите. Мисля, че ще бъдат и на достъп, ще бъдат пуснати в YouTube или не знам, там в Facebook. И ще има достъп широк за всички, които желаят. Надяваме се това мероприятие да стане традиция, все повече и повече хора да научават за това, което правят и ние да започнем да го правим и да дадем някакъв тласък на биодинамичното земеделие, изобщо на природното земеделие. Благодаря ви. Благодаря. От мен. Има въпроси. Окей. Сега имате думата за въпроси към лекторите. Моля. Един процедурен въпрос, докато не се е тръгнал един от организаторите. Въпросът ми е доколко има ползватели и доколко лекторите и организаторите биха искали да се възползват безвъзмездно, ще ви предоставим пространство на онлайн платформа. Така че всички тези неща, за които говорите, книжката е хубаво нещо, но това изисква време, изисква и пари. Докато материалите могат да бъдат систематизирани на едно място и всеки, който ползва интернет, ще може просто да влиза в платформата. Създава се акаунт така, както създава акаунт за имейла акаунт. В смисъл нищо особено за няколко секунди. И всичко, което има, всъщност може да бъде структурирано, лесно за ползване, но има и голямо предимство. Вместо да се идва примерно в Пловдив или в Варна или където и да било, човек се стои в къщи, примерно и участва в такава сесия с презентация и всичко останало. Това се нарича виртуална класна стая. Пък ако искаме да имаме по-специални обучения, може да се използва и 3D симулатор с аватари, особено за деца е приказка. Но и за деца на 100 години също е интересно. А можем да направим и приказки. Може анимационни филми се правят и в момента се правят. Примерно уроци по български език с участието на децата и учениците стават страхотни анимационни учебни филми. Ако има хора, които разбират от монтаж, значи с постпродукция и всичко остава, става... Не съм аз. Има хора, които могат да го направят. Благодаря ви. Ще се възползваме от предложението. Всичко има и всичко може. Въпросът е да се организира. Добре, с това може ли да допълна поне за такава тема? Аз съм съпругата на Чичо Митко. Той се пропуска това. Като се пенсионирахме и двамата разбрахте като учители, много ми липсваха децата. И решихме да направим една вакансия в Бачково за деца. От 1 до 8 клас. И сега всяка пролетна вакансия и през лятната вакансия по
всеки ден. Правим такава вакансия. На нас ни е много хубаво, много ни е приятно. И като гледам се вали хора събрани, може и внуци, и децата, и всичко. Ако искате, влезте във връзка с нас, признаваме се. Имате координатите, можем да ги приемаме без да се притеснявате. Децата също се чувстват много добре. И ние си мислим и сме уверени, че за всичко това, което говорим, би трябвало да започнем от тях. От малко. От тях. Лек път. Вярвате, много работа, но просто Може ли само аз да кажа във връзка с нейното изказване? Моят племенник беше на тази вакансия и до сега не може да я забрави. Сега имате думата за въпрос. Моля. И аз да кажа нещо, но не е въпрос. Няма да оставим въпросите, имаме ограничения. Добре е да се виждаме очи в очи. Виртуалното пространство е добре, техническата мисъл върви там, да кажем добре. Но живата среща, очи в очи, е обмяна на енергия, 7 метра е аурата, другите 7 метра също е контакта, сближаването е наживо, докато виртуалното пространство е електронно пространство. Аз имам един въпрос. Може ли като компост да се използва люспите от лимици? Понеже го имаме и се изхвърля без цел някъде, просто това да се внедри, което предполагам, че тъй като лимит сигурно всичко знаете какво значи. И аз мога да отговоря, но нека Димитър да отговори. Значи по принцип да. Окей. При определени условия. И трябва да се уточнят. В компоста може да се постави всяка органична материя, която не съдържа патогени или някакви. Най-трудно е, когато се отглеждат птици за огояване, защото се ползват много стимулатори, не се препоръчва. Но пък специалисти смятат, че всичко това преминало през компоста, температура, бактерии, това, накрая всичко се изчиства. Особено по новия метод сега, ако се ползват микроорганизми в компоста. Те преработват всичко, даже отпадъчни материали от химически предприятия преработват и всичко изчезва. Плюс миризма, няма миризма. Всичко е чисто, така човек спокойно може да го държи в ръце. Напредват нещата много добре и на практика може да се използва. Значи, връщам се пак назад с една дума. Когато Щайнер приключва своите лекции и след отговаряне на въпроса, има специален въпрос за компоста. Той казва, само едно изречение ще ви кажа. Компоста е златото на фермера. Лаконично, обаче ясно и точно. Тъй като конкретно беше за люспите на лимеца, без никакъв проблем. Можете да го ползвате. Органична материя. Тя съдържа много важни неща. Сега знаем, че листата от ориха по принцип не се слагат в компост. Сега това е верно. На много места го казах. За розите има ли други растения, които пак така стъбла, листа, което е ясно, че не би трябвало да се избяга? Значи, ориха знаете защо, по какви причини. Няма и в него, в листото на ориха няма и достатъчно елементи, които ни са нужни. Едно такова листо, много трудно за компоста и се препоръча да не се използва една чинара. Платаниус ориенталис. В района на Бачко по река Чая има много такива вековни на 300 години. Просто в компоста, след като всичко е преработено и като го отсявате, виждате една дръжка с една мрежа. Значи това е останало непреработено в компоста. И указанията са, въпреки че много листа има, да не се слагат в компоста, но по принцип аз пак повтарям. Всякаква органична материя. Като едно изискване има, вие вчера го видяхте тук в таблици,
отношението между въглерод и азот. Това, което слагаме, трябва да смятаме наум. Сложил съм толкова сух материал, жълт, кафяв, той носи въглерод. Сложил съм толкова зелена маса, откоси, люцерна, сено, детелина, трева, той носи азот. Сложил съм оборски тор, той носи азот. Съотношението от 25 до 40 към то 1. Въглерод спрямо азот. 25 до 40. Тук имаме малко по-голяма възможност да варираме. Но на практика специалисти казват, от всичко става компост. Зависи човек какво отношение има, какво влага, как го прави. Да, така е. Така е. Потвърждавам. Да. И аз, защото имам много богат опит с компоста, само ще си позволя да кажа, че наистина няма органичен материал, който стига да не е химически третиран с нещо много. По принцип не е добре да бъдат химически третирани материалите, които се влагат в компоста. Поради тази причина не се допуска да се слагат оборски тор от животни, които са хранени в интензивни ферми, защото те получават много химически стимулатори, антибиотици, хормони и т.н. Това наистина не е добре. Но всичко останало, което е органично и чисто може. Единствено, тук говорим за листата на ореха на платана, тъй като те са с много твърди кутикули, те са с много твърди тъкани и по-трудно се разпадат. Но има те наречените ефективни микроорганизми на пазара и вие сами дори има технологии, които сам човек може да си ги направи. Те много добре подпомагат разпада на органичната материя и снижават времето за получаване на компоста. Аз лично работя с ефективни микроорганизми, които са N-Farming, немската разработка, която съм изключително доволна от него. Да, моля, други. Ако мога да допълня само за ореха, от моите спомени, така от овощарство, когато учихме, ни казваха, че то е богато на едно вещество югландин. Да. Значи югланц регия е латинското и оттам югландин, което разпадайки се обикновено под ореха и от това вещество подтиска развитието на другите растения под ореха. Само толкова да го вметне. Да. Разбира се, няма проблем. И двамата сме върши на разположение. Как можем да замерим в домашни условия механично на магнетизирана вода, в смисъл вода, която да премине пак през пироловиден, може би, когато в унията, когато наливаме водата, тя спираловидно пак я завъртваме. Следователно тя мени качествата си, аз вкъщи го правя и има